Нарязахме си тиквичките по този начин. Ето да са с такава дебелина. И ще си нарежем патваджан. Патваджана също се нарязва ето на такива лентички. Когато махнем, тук имаме един ред патваджан и какво правим? Слагаме отгоре сол, след това нарязан магданоз и малко чесън по този начин и след това ще поръсим с олио. Ето така. И след това ще нареждаме следващия ред зеленчуци. Или това са тиквичките. Тук имаме един ред тиквички. Просто искам да ви покажа по какъв начин. Следващия патваджан ми е готов. Ето така. Махаме и останалите. И отново слагаме. Просто ви искам да ви покажа по какъв начин стават много вкусни. Слагаме сол, магданоз и нарязан с чесън. Ето така. И слагаме олио. Стават много вкусни зеленчуци. Сега ще подготвим подправките за пресните подправки за агнешките пържолки, ребърца. Това е салвия. Ето. Розмарин и чесън, които трябва да се нарежат наситно. Сега слагаме олио, в случая зехтин. Прибавяме нарязаните подправки, салвия, чесън и розмарино. Добавяме черен пипер на вкус, сол. И оцет, в случая ползвам ябълков оцет.
Сега това са агнешки ребърца, които ще намажем добре с сместа, която приготвихме от подправките. По този начин се приготвят и се оставят за около колкото време имате, за половин час, един час, за да поемат малко от... След това ще ги изпечем на скарата с приготвените преди това зеленчуци. Става една чудесна вечеря. Вече се носи аромат от нашите ребърца. Това са агнешки ребърца. Ребърцата са много крехки и няма нужда от много време. Вече ги обръщаме. Вижте как добре са се засервили. И ви уверявам, че са много вкусни. Ребърцата са готови. Много добре е изпечени. И са много вкусни. Това е от мен. До чуване, приятели, и до следващата ми рецепта. Ако ви харесат рецептите, последвайте ми в моя канал в YouTube. Дайте ми едно пръстче. До чуване! Чао! Ужасно вкусни са. Вкусотийка. Ето това е агнешки ребърца на скара с зеленчуци на скара. Тиквички, патлъджан и една глава лук.